Господин Костадинов, здравейте! Вие официално обявихте вашата кандидатура за кмет на предстоящият местен вод през месец октомври. А от кого е подкрепена вашата кандидатура? Здравейте! Моята кандидатура е подкрепена изцяло от партия Възраждане. В понеделник официално бе регистрирана моята кандидатура в общината. Нашата партия се явява както на местно, така и на национално ниво, само единствено самостоятелно, без да правим каквито и да е коалиции с други партии. Каква бе основната ви мотивация да се включите в кметската превара в местния вод? Основната мотивация е да бъде алтернатива на сегашното управление. Също така считам, че аз като най-младия кандидат за кмет на община Петрич трябва да дам пример на останалите, че всичко зависи единствено само от нас, и призовавам хората да излезнат да гласуват и да повишим избирателната активност, която в момента в национално ниво и на местно е уникално ниска, и това може да допринесе за по-добри резултати. Вие сте кандидат за кмет на община Петрич, но имате и листа с общински съветници, кандидат общински съветници. Какви лица откриваме в листата ви? Да, аз съм водач на листата за общински съветници. Тя е съставена от 7 човека, които са изцяло хора, които живеят в община Петрич, работят в община Петрич и са запознати с всички проблеми в общината. И стига да имаме тази възможност да влезем в общинския съвет, знаем как да ги решим. Тоест, вие целите да се промени модела на сегашното управление, така ли да разбирам? Да, трябва да се промени, защото в момента управлението е обгърнато от корупция. Няма никаква прозрачност, не се виждат къде се изразходват средствата. И ние с нашата програма, която е доста обстойно описана, считаме на промяна в управлението. Официалната предизборна кампания стартира буквално сред броени часове, утре на 29 септември. Вие и вашият екип на каква кампания ще разчитате? Нашата кампания ще бъде изцяло позитивна, ще бъде насочена към масовото гласуване. Целта на нашата програма е да акцентираме върху хората, които не излизат да гласуват, да ги мотивираме да излезнат и да дадат своя глас, защото като седят в къщи не променят абсолютно нищо.